Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Диляна. Благодаря ви, че днес отново сте заедно с мен. Днес ще направим едно обобщаващо видео, което е заключително и е свързано с темата за душите на нашите починали близки. Аз получих страшно много въпроси, за които ви благодаря. Написала съм ги. И сега започвам да отговарям на всеки един от вас. Групирала съм самите въпроси, тъй като те са почти 100, за което ви благодаря. Радвам се, че съм провокирала интерес към онова, за което ви разказвам. Радвам се, че се интересувате за неща, които ви правят по-осъзнати. Радвам се, че сте в крак с новото време, защото в ерата на Водолея Земята променя своите вибрации и ние като души променяме нашата честота и вибрация. И много неща, които не са били видими за нашите сетива, сега в ерата на Водолея стават видими за нас. И така започвам с въпросите. Кой идва да посрещне душата от отвъдното? Когато човекът почине, неговото тяло остава на земята, но душата му не винаги е готова да си тръгне от този живот. Понякога тя не вижда изобщо посрещачите, които са дошли за нея. Какво имам предвид? Всяка от нашите души има близки от земното си семейство, които са преминали в отвъдното преди нея. Много от тези близки идват, за да я подкрепят по пътя и към смъртта. Много нейни близки от духовното й семейство също идват, за да я посрещнат. Понякога идват познати на душата или непознати хора, на които тя е направила добро в човешкия си живот. Аз ви разказах един такъв пример в едно от видеята. Всъщност, никоя от нашите души не е оставена на самата себе си. На всички нас ни се помага и всички ние имаме посрещачи. Когато никой не е дошъл за душата, от отвъдното биват изпратени водачи, които идват за да я поемат. Обикновено, когато човекът почине, ако душата му е осъзнала, че той е умрял, непосредствено под нея се появява една бяла пътека. Такава бяла пътека аз видях, когато татко бе починал, но неговата душа не виждаше тази пътека, защото той бе починал внезапно и бе прибран внезапно. Тоест той бе прибран преди да дойде денят на неговата смърт. Аз ви разказах подробно в видеото. Когато татко бе починал и неговата душа не бе осъзната все още, аз видях, че около него, около душата му, стоеше тълпа от близки хора. Това бяха всички наши починали роднини. Те бяха като едно огромно множество, но те стояха настрани. Те не се обърнаха към душата, защото виждаха, че тя не е осъзната, но те бяха дошли в момента, в който душата се осъзнае, да я придружат по пътя й към отвъдното. Така че всяка от нашите души е придружена от някого,
Понякога има заблудени души, например на хора, които са починали при военни действия, които са убити, които са удавени. И тогава, когато няма никой разбрал за тяхната смърт, може да има известно време, в което те да бродят. Но пак казвам, от отвъдното се изпращат водачи, изпращат се души, които имат тази специална мисия да откриват души на починали хора, които не са се прибрали в отвъдното. Така, следващия въпрос. Кога душата се преражда отново? В какъв период от време? Всяка от нашите души, там горе в отвъдното има план. И този план съдържа колко да продължи нейния живот. Понякога обаче, когато душата си тръгне преждевременно, както е при самоубийците, този нейн план се нарушава. И на душата не може да й се помогне да се прероди по-рано, тъй като тя стои между земята и небето, буквално е разделена на две. Ние говорихме в видеото за самоубийците. И тя трябва да претърпи една процедура на изчистване, след която вече тя може да бъде вкарана в поредно прераждане. Но обикновено, когато душите на нашите близки са починали от естествена смърт, а не са убити или, да речем, не е станало при военни действия, минава определен период от време, може този период да бъде 200, 300, 500 години, в зависимост от това какво е изпълнила душата чрез плана, който е бил даден от отвъдното тук в земния си живот, и в зависимост от това какво по-нататък тя трябва да изпълни в следващия си земен живот. Когато трябва душата спешно да слезе и се е върнала от прераждане, това може да се случи 2, 3 до 5 години след нейната смърт. Аз съм наблюдавала подобни случаи, при които едно детенце, което бе починало при нещастен случай, се върна отново в същото семейство в живота, 5 години по-късно, и това дете помнеше абсолютно всичко от предишния си живот. То разказваше, че ето там стоят моите чехли, че ето там е моята стая, всичките тези неща. Но това е когато на душата се разреши да се върне бързо. Но пак казвам, това бързо не става веднага. Бързо, според космическите определения, е някъде между 3 и 5 години. Това е много бързо. Иначе в нормалните прераждания това може да стане след много години, след стотици години. И пак казвам, това зависи от плана, който душата е имала, как го е изпълнила и какво по-нататък тя ще прави. Така, следващия въпрос. Защо в момента умират много хора? Това период ли е или е свързано с нещо друго? Аз казах в началото на това видео. Ние сме вече в ерата на Водолея. Ние сме в новото време. Старото време трябва да си тръгне по някакъв начин. Хората, които са носители на традициите на старото време, си тръгват от този живот. И няма значение на каква възраст са те, дали са млади или са стари. Подобни усилни периоди, когато старото трябва да отстъпи пред новото, ние наблюдаваме при някакви природни катаклизми, ние наблюдаваме по време на войни, наблюдаваме по време на някакви аварии, и всичкото това е показател, че едно време си отива и трябва да дойде друго време. Но колективното тръгване на души понякога е свързано с общ план,
в който те са влезли отгоре от отвъдното. Например, идват души, живеят заедно и се връщат заедно. Те може да не се познават помежду си, но те са дошли с един общ план да дойдат по едно и също време и да се приберат по едно и също време. Това го наблюдаваме при различните войни, при различни операции, например водни учения, при различни неща, които са свързани, да речем, с туристически атракции, качват се хора на един кораб, нали, корабът потъва. Всичкото това е свързано с предварителен план на тези души, те да си тръгнат по едно и също време. Така, следващият въпрос. Защо не бива да плачем прекалено много за нашите починали близки? Това е един много хубав въпрос. Всички ние имаме близки, които са преминали в отвъдното. Всички ние изпитваме една дълбока мъка, една тъга, едно вътрешно страдание. Няма човек, който да се радва, че някой негов близък е починал. Но, според законите на отвъдното и според космическите закони, когато една душа напусне земния живот и се прибере в отвъдното, тя трябва най-напред да се успокои. Когато ние прекалено много плачем за тази душа, ние я връщаме обратно. Да ви го представя така, душата върви по пътя си и в момент, в който ние започваме да плачем, тази енергия на тъга, на мъка, на скръб стига до нея, тя се разстройва и се връща веднага около нас, т.е. тя спира пътя си, все едно да е около нас, за да се успокоим. Ние говорим, нали, образно казано, защото ние тази душа нямаме сетива да я видим. Но такъв е принципа. По тази причина, когато разговарям с хора, при които имам много близки починали, за които те скърбят и плачат непрекъснато, аз винаги ги моля да се опитат да се успокоят, защото това е важно за самата душа на починалия човек. Така, следващия въпрос. Как да постъпваме с починалите, за да им помогнем да се успокоят? Един също много хубав въпрос. Ние не бива да бъдем егоисти. Ние не бива да мислим само за нашата мъка, защото тези души, които са си тръгнали от земята и са преминали в отвъдното, те също тъгуват за земното си семейство, те също се безпокоят за нас. Ние трябва да им изпращаме една добра енергия. По кой начин можем да им я изпращаме? Например, можем да говорим хубави неща за тях, можем да си спомняме всичко онова прекрасно, което сме преживяли в този земен живот. Можем да подаваме различни неща, за Бог да прости, например, неща, които те са обичали, да речем храна, нещо за пиене. Можем даже да подарим дрехи. На някои места в България хората подаряват дрехи и казват, това е за сянка. Те отиват и купуват, да речем, чисто нов костюм или нещо друго, нали, ако става дума за жена, и го дават, за да може да се намери, така казват, нали, на самия починал. Независимо какво правим за нашите починали близки, това трябва да бъде с едно добро чувство към тях, с една любов, с едно желание те да се успокоят и там горе в отвъдното да тръгнат по пътя си. Аз винаги казвам, че е добре, когато някой е починал, да се поръча в която и да е църква една 40-на литургия за успокоение на душата, защото тази литургия много помага. Тя дава енергия, душата се осъзнава, успокоява се и нейният път там горе, нали, в самото отвъдно, става по-лек. Така, следващият въпрос. Дали душата се връща на същото ниво, от което е тръгнала? Категорично не.
Когато слизаме от дадено ниво горе от отвъдното, ние слизаме с някакъв план и целта на този план е ние, ако можем, да направим някакви важни неща в земния си живот, за да можем да се придвижим малко по-нагоре към следващото ниво. Какво се случва обаче? Влизайки тук в земния си живот, ние говорихме вече за тези неща, ние сме забравили какъв е нашия план и понякога ние не стигаме там, докъдето трябва да стигнем. Ние не правим всичкото онова, което е заложено да изпълним. И по този начин, когато се прибираме горе в отвъдното, може да се окаже, че сме на по-ниско ниво, отколкото това, на което сме били. Тоест, всичко зависи от начина, по който ще премине нашия земен живот. Всичко зависи от плана, до каква степен ние сме го изпълнили в земните условия. Така, следващ въпрос. Какво можем да направим, за да успокоим душите на нашите починали близки? Категорично, първото, което можем да направим е тази така наречена 40-на литургия за успокоение на душата. Когато тази 40-на литургия тръгне, ние трябва да знаем в кой ден точно тръгва, защото когато я поръчваме в църквата, те могат да ни кажат не може да тръгне днес, утре, в други ден, след една седмица, няма значение. Важно е кога тръгва литургията и до кога трае, т.е. началната дата и крайната дата. Защо са важни тези неща? Защото през това време ние трябва да следим дали ние самите се успокояваме, тъй като връзката с душите на нашите починали, тя е права и обратна. Тоест, ако ние тъгуваме, и те тъгуват. Ако ние сме спокойни, и те са спокойни. И чрез тази литургия се дава успокоение както на починалите и преминали в отвъдното, така и на нас живите. И нашите души се успокояват. По тази причина аз винаги казвам, че е добре да се поръча 40-на литургия и след това, след самата литургия вече, да се види какво се случва с нас самите. Това е белег, че и душите на нашите близки са добре и са се успокоили. Така, следващ въпрос. Какво можем да направим за душите на самоубийците? Самоубийците, това е една много тежка тема. Ние говорихме в едно от предните видеа. Първо, това, което трябва да направим, е тази 40-на литургия. Но аз искам да тръгна малко в началото. В църквите самоубийците не ги опяват. Вие знаете, в църквата се носи ковчега, нали, на починалия, или пък попът идва в къщи на различните места, за да опее починалия човек. В църквите обаче не опяват телата на самоубийците. И това не е добре за душите на тези самоубийци. По тази причина ние трябва да им помогнем, като поръчаме тази 40-на литургия, защото душата на самоубийците, аз го споменах вече няколко пъти, тя е разделена между земя и небе. На нея не е дошло времето да се прибере в отвъдното. И тя страда по един много тежък начин. Значи, от една страна, част от нея броди по земята, нали, след нейните живи близки, тя търси прошка, тя изпитва огромна мъка и съжаление, че си е отнела живота. От друга страна, част от нея се намира в отвъдното, но тя не може там да заеме мястото си. И на тази душа ние трябва да помогнем. Първо да поръчаме една 40-на литургия, за да може малко да се успокои. Ако обаче тази душа ние я усещаме в дома, където живеем, би било добре да направим едно изчистване. Например,
в стаята, където я усещаме, затваряме врати и прозорци, слагаме във всеки ъгъл по една свещ от църква взета, в пясък, може да е в буркан, може да е в паничка, просто самата свещ да стои права. И запалваме тези свещи, които са във всички ъгли, и оставаме там, докато свещите изгорят. Но когато ги запалваме, казваме следното: нека тази заблудена душа да намери пътя към Бога. 3 пъти го казваме това нещо. Оставаме в стаята, докато изгорят свещите. Ако се страхуваме, можем да вземем още някого със себе си. Ако през това време чуем шум, чуем някакво движение, да речем пердето се мести, или полъх, или въздух, или нещо друго, не бива да изпитваме страх. Това е начин, по който душата може просто да тръгне към самото отвъдно. Защото самоубийците понякога се прикрепят към тези, които познават от земното си семейство. Това са техните живи близки. Понякога те ги безпокоят, те ги плашат с присъствието си, защото то се усеща от по-интуитивните хора, нали, осезаемо. И те трябва да намерят пътя си, т.е. те трябва да тръгнат към отвъдното. След като се направят тези неща, значи като изгорят свещите, свещите се изхвърлят в течаща вода навън, проветрява се стаята и вече, нали, енергията в стаята е много по-добра, а душата е намерила пътя си. Ако обаче се усеща все още присъствието, нали, на тази душа, можем да извикаме свещеник, който да освети, така да се каже, къщата или помещенията. Понякога има самоубийци, които, да речем, на двора се обесил, в обора се обесил или на някакви други места. Значи свещеника ще го помолите да мине не само в къщата, във всяка от стаите, да мине просто през цялото място, да речем през всички помещения, които са там, нали, на съответния човек. Така, следващия въпрос. Как да общуваме с нашите починали близки в сънищата си? Може би 10 човека зададоха този въпрос. Аз отговорих даже под видеята на някой от тях. Би било добре след самата 40-на литургия, когато тя свърши, когато знаем кога е последния ден, да отправим молба към Бог и да помолим Бог да ни разреши душата на нашия починал близък да ни посещава в сънищата ни. Почти винаги Бог разрешава тази душа да идва и по време на сън ние можем да общуваме с нея. Това е най-лесният начин за контакт с душите на нашите близки. Така, следващия въпрос. Как могат да се появяват нашите починали близки в реалността? Това е един много интересен въпрос. По това, което съм видяла и при разговори с хора, по различен начин могат да се появяват нашите починали близки. Какво имам предвид? Понякога те се появяват все едно като силуети в мъглата, понякога като изпарение, понякога се появяват върху метални повърхности, например върху нещо метално в банята или в кухнята. Понякога се появяват по повърхности като огледала, като стъкла, като силуети също. Понякога могат да се появят, нали, по време на телевизионно предаване, все едно изведнъж свършва програмата и се появява този силует. Понякога могат при загасен телевизор да се появят. Има вече много начини, при които, понеже чистотата и вибрацията на нашите души, а и на Земята е променена, ние можем да ги виждаме понякога в просъница даже. Събуждаме се и все едно виждаме някой, който е седнал на леглото. Или виждаме като за части от секундата човека все едно е жив и здрав. Това са много често срещани явления и не бива да се страхувате, защото нашите починали близки
също имат нужда да ни виждат от време на време. Съществуват в момента апарати, които могат даже да заснемат души, които са слезли от отвъдното на наши близки. Има такива случаи вече. Например, пътуваме някъде и там някъде наблизо, нали, около нас е душата, нали, и всъщност снимайки я, нали, с апарата, без да знаем, че тя е там, я виждаме. Или на снимки, когато се правят снимки по повод на някакво такова събитие, като сватба, като нещо друго, или кръщенета най-различни, изведнъж виждаме на снимката силует на починал близък, който е починал, да речем, преди 5, преди 10 години и направо сме смаяни. Времената се промениха, вибрацията на Земята се промени, ние като души се променяме, така че онова, което е невидимо, вече става видимо за нашите сетива. Просто когато видите подобни знаци, не се страхувайте, защото ние сме свързани с отвъдното. И всъщност ние слизаме оттам и отиваме отново след смъртта си там. Така че няма нищо страшно, няма нищо, което, как да кажа, да ни кара да изпитваме ужас, нали, от тези неща. Това са нормални неща, които в следващите години, понеже сме в ерата на Водолея, ще станат видими за повечето хора. Така, следващият въпрос. Как душата намира пътя към отвъдното след смъртта си? Това е един много важен въпрос. Значи душата, ние казахме, че прави една обиколка, която продължава 40 дни. В тези 40 дни тя се сбогува с местата, които е обичала, с хората, с които е била. И по този начин, как да кажа, тя прави това сбогуване все едно за последно. Тя вижда хората и местата в този си живот. Понякога обаче душата не иска да напусне мъртвото тяло. Това е когато тя е починала внезапно. Тя стои до мъртвото тяло и просто, как да кажа, не отива никъде. И това не е добре, защото тя не може да тръгне по пътя си към отвъдното. Би било добре тогава да се поръча веднага, нали, 40-ната литургия, за да може на душата мъничко поне да й се помогне. Понякога душата, ако не сме я виждали дълго време, идва в сънищата ни и все едно иска да ни каже, че ни е обичала, че и липсваме, че иска да ни каже довиждане, но то всъщност е довиждане до новата среща в отвъдното или е довиждане до другия живот. Сега, имала съм случаи, при които душата, когато не е осъзната, може да се появява в сънищата на близките си и не точно да се кара с тях, но да влиза в конфликт с тях, защо не са идвали да я видят, защо не са я посещавали или защо са постъпили по този начин. Това означава, че душата, която се появява по този начин в сънищата, не може да намери пътя към отвъдното и трябва да й се помогне. Трябва веднага да се поръча литургия и да речем в момента, в който се поръча литургията, ден-два след това вече душата се успокоява и си тръгва по пътя. Така, следващия въпрос. Как да се пазим от обсебване от ниския астрал? Много важен въпрос също. Сега много хора в тази епоха на Водолея отварят вътрешните си сетива, могат да отключат способности. Трябва обаче да се пазят от така наречения нисък астрал. Това понякога е свързано с така нареченото автоматично писане. Значи какво представлява автоматичното писане? Хващаме химикалката и почваме нещо да пишем, все едно някой пише с нашата ръка. Аз ви препоръчвам да не правите подобни неща, защото вие не знаете кой стои от другата страна. Вие не го виждате, може да чувате някакви неща, нали, като гласове, които да са лъжливи.
Т.е. това да е нисък астрал, който да ви се представя за нещо друго. Освен това, хора, които отключват медиумни способности, също трябва да внимават кой влиза в тялото им. Медиумът, това е човек, който дава тялото си назаем, за да влезе някоя душа, нали, и чрез него тя да говори или да прави някакви неща. Не препоръчвам да правите подобни неща, защото не се знае кой ползва вашето тяло и когато няма никой друг, нали, около вас, какво се случва през това време. Така, освен това, наблюдавала съм много пъти души на починали, които се представят за някого. Ако отключвате подобен тип способности, много ви моля, не вярвайте на това, което душите на починалите ви казват. Аз говорих много за това. Аз никога не вярвам, когато някой ми каже, аз съм еди кой си и идвам от еди къде си. Просто трябва да проверявате коя е тази душа. Трябва да бъдем много внимателни, когато става дума за отключване на някакъв вид способности. Това, което ви казах за медиумни способности или за разговори с души на починали, защото ние не знаем кой стои там от другата страна и как този някой, това същество може да ни напакости. Обикновено отсреща стои нисък астрал, който се опитва да ни обсеби или да ни командва. Така, обикновено след тежка болест, да речем по време на ракови такива заболявания, организма е изтощен, психиката на човека се изтощава и могат да тръгнат някакъв такъв тип контакти, така че много ви моля, внимавайте, не допускайте подобни неща, тъй като тези ниски астрали, те нарушават вашата енергийна цялост и те всъщност въздействат отрицателно на вашата душа. За тялото да не говорим, нали? Те използват тялото ви. Така и във връзка с този въпрос ми бяха зададени от няколко човека и следващия въпрос: как да познаем, че сме обсебени? Значи, как да познаем, когато общуваме с някакъв такъв нисък астрал, ние да речем виждаме, че тези души се представят за някого, когото да речем ние не познаваме или те си дават някакви имена, чрез които ние да се обръщаме към тях. Не ви препоръчвам да правите подобни неща, защото може да станете жертва на този нисък астрал и много трудно да се освободите от него. След малко аз ще кажа, нали, какво трябва да се направи. Освен това, при общуване с такъв нисък астрал може да се получават някакви команди от него. Например, чувате глас, който ви казва: иди еди къде си, направи еди какво си, аз съм нали, този и този, някакви такива неща. Значи тук не говорим за психически проблем, тук говорим за нарушаване на енергийната цялост на вашето тяло, т.е. на тия последните две чакри, нали, 6-та и 7-ма. Тогава вие давате достъп на тези същества от ниския астрал да се свързват с вас и да ви контролират. Какво трябва да се направи, когато се наблюдава някакъв такъв акт на обсебване? Първо, да не се страхувате, защото страха ви отваря врата, нали? И тези същества навлизат много по-надълбоко във вас, в душата и в тялото ви. Това, което трябва да направите, е веднага да отидете, значи независимо дали сте в България или в чужбина, ако сте в чужбина, да помолите някой, който да отиде да ви поръча Киприянова молитва. Значи то си има конкретен начин, пишат се имената и вече тази молитва трябва да върви много дълго време. Ако сте в България, отивате в църква, където се чете тази Киприянова молитва, минимум 3 пъти подред, нали, без прекъсване. В къщи, това, което трябва да правите, има един псалм от Библията. Те казват още, че нали, псалма нали, на Петър Дънов, но той е библейски псалм, псалм 91.
Намирате този псалм, има го навсякъде и започвате всеки ден минимум по 14 пъти да си го четете. Ще усещате просто тръпки по самото тяло, все едно се тресете, може да усещате някакъв друг дискомфорт, нали? Може да чувате звуци, да чувате гласове. Не се плашете, всичко е във вашите ръце и можете да се освободите от подобен тип неща. Би било добре, когато ходите на тези киприянови молитви, да си вземете вода, нали? Да минете попа да ви наръси и да си вземете вода, да напръскате цялата къща и да напръскате леглото, в което спите, защото понякога ниския астрал е непосредствено около нас. Тоест, той е в стаята, където сме ние, той е в леглото, нали, където спим. Той е просто в бита и в делника, но в непосредствено, така много близко обкръжение, нали, или разстояние, нали, до нас. Просто да не се плашите. Значи, народът ни е намерил много начини, чрез които ние да си помагаме. Важното е да не се страхуваме. Така, следващия въпрос. Защо смъртта на майката е важен момент в живота на всеки човек? Това е една тема, която е много тежка за всички нас, защото майката всъщност е мост в нашия живот. Това е мост между земя и небе. Майката всъщност е Божията утроба, в която ние сме дошли, слизайки от отвъдното и раждайки се тук на земята. Майката всъщност е онзи невидим плащ, така да го кажа, който ни покрива всеки път и докато е жива, ние се усещаме защитени. И когато нашата майка си тръгне от този живот, ние се срутваме. Срутваме е точната дума, емоционално, физически, психически, защото ние имаме една връзка, която е на много нива с нея. Тази връзка е все едно, ние сме едно цяло с нея и когато тя си тръгне от този живот, все едно нещо от нас си тръгва с нея. И всички ние, които сме загубили родители, аз също съм загубила и двамата си родители, усещаме една празнина в душата си, в сърцето си и тази празнина, докато сме живи, нищо и никой не може да я запълни. Това, което исках да споделя с вас, е във връзка с смъртта на моята майка. Понеже аз живея в чужбина, аз не можах да бъда до нея в деня на смъртта й. Аз я видях 3 дни преди нейната смърт и всъщност, когато тя почина, аз се усетих така, както се усещат изгубените деца. Аз знам, че много от тези чувства, за които в момента говоря, са ви познати, но всички ние преминаваме през тези сътресения и изпитания. Аз нямах връзка в деня на смъртта с моята майка, нямах връзка и след това, защото от канала решиха, че аз приемам загубата и много тежко и че не бива да ми се дава контакт с нея. И всъщност те ме покриха, образно казано, като под похлупак и те ми забраниха, временно предполагам, да виждам всички свои починали близки. Така че в продължение на 1 година аз не знаех какво се случва с душата на моята майка. И 1 година по-късно тя намери начин да ми се обади. Това беше много странно като проявление. Тя не каза нищо. Тя де-факто направи образа си върху метална повърхност, нали?
която се намираше, нали, в жилището, където живея, в ваната. И всъщност аз бях толкова потресена от това, което видях. Аз съм го снимала с телефона си. Снимката сега ще я видите след мъничко. Но за първи път на мен ми се случва подобно нещо. Образът на починал да се проектира върху метална повърхност, само и само за да покаже, че него го има. Тоест, това беше знак, който майка ми даде да не се притеснявам, защото аз изпитвах много голяма мъка през цялата тази първа година. И втория знак, който ми дадоха този път, нали, от информационния канал, бе един запис с нея към втората година от смъртта й. На моя екран се появи едно послание от нея. Тя бе много по-млада и тя се обърна. Явно това беше, как да кажа, образно казано записано, защото записано не е точната дума и излъчено, нали, за да ми бъде изпратено. Тя се обърна и каза, дише, тя така ми казваше, аз съм добре, не се тормози, нали, ние с баща ти сме заедно, не се тормози, ние сме добре. И всъщност това нейно послание стоя на екрана на моя информационен канал, може би около 2 дни, в случай, че не го видя. И след това бавно и полека започна да изчезва. Тоест, макар да имах забрана да я видя и да я чуя, всъщност тя намери начин, за да ми даде знак, че нея там горе в отвъдното я има и че тя съществува. Това видео стана много дълго и много дълго време, всъщност може би около 2 месеца, ние говорихме за смъртта. Смъртта е част от нашия живот. Смъртта е края на всеки един план, който ние сме имали на земята. Смъртта е нашето връщане обратно в отвъдното, там, откъдето сме тръгнали. Правя това заключително видео, за да спрем да говорим временно за смъртта. Има една мисъл, която на мен много ми харесва. Оставете мъртвите да оплакват своите мъртви. Обърнете се към живите, помогнете на тях. Нека нашите близки, които са в отвъдното, да изпитват спокойствие, да усещат добрата енергия, която им изпращаме, и да знаят, че ние тук на земята се опитваме да следваме нашия план на душата си, опитваме се да бъдем щастливи, да живеем хармонично според собствените си разбирания и един ден да се приберем, отнесли всичките тези прекрасни моменти със себе си там горе в отвъдното. Нека всички да бъдем здрави, да имаме хармония в живота си, да имаме късмет по човешкия начин, да си дадем време, да се срещаме с хора, които говорят, образно казано, на нашия език, които са ни близки на душа и на сърце. Нека да живеем тук и сега, в този момент, да се радваме, че сме живи,
Да се радваме, че сме в това човешко тяло. Да се радваме, че имаме приятели, че имаме хора, които обичаме, че се занимаваме с неща, които помагат за израстването на целия човешки род. Нека в нашия живот да има здраве, любов, хармония и много прекрасни моменти. Благодаря ви отново, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!